Не може само един болт да има вътре. Това не може да е верно. Да видим. Ще има малко тенекиджийска работа, ще има малко китосване, шкурене, ще положим течен филър. Веднага съм се почистил шпатолите, за да може следващия път, като посегна, Здравейте, приятели! Добре дошли отново в канала Vazda Sprayer, най-добрият канал за авторепаратура. Днес ще ви покажа как се ремонтира врата. Ще има малко тенекиджийска работа, ще има малко китосване, шкурене, ще положим течен филър, пак ще има шкурене, облепване, намиране на цвета, боядисване, пастиране, целият процес. От началото до края. Надявам се да ви бъде интересно. Това е автомобила Audi A3, четвърта генерация. Ето е тук по врелата, тази врата, предната, шофьорската. Знаете, в Англия съм, шофьорската е от другата страна. Ето е вратата, ето е тук по врелата, къде е изкривена вратата. Да се захващам за работа. Първо започвам, разбира се, с тенекиджийската работа. Толкова, доколкото ми позволя работното място. Нямам и тенекиджия и аз не изпълнявам ролята на тенекиджия. Ще използвам 120 шкурка едрина, за да мога да си почистя мястото, където причуквах с тенекиджийските инструменти. Само там. С шкурка 180 едрина, или грид, както му казват, нали? На английски 180 грид или 180 едрина. С тази шкурка си отварям работната площ, защото тя никога не е толкова малка, нали? И с 240 шкурка едрина ще си отворя една по-голяма площ. Да не се притеснявам от нищо. Така или иначе това нещо ще бъде шприцнато толкова надалече. 240 ми е добре да си отворя работната площ. Сега искам да ви покажа също така и тенекиджийската работа, която свърших само с чукчетата. Отвънка, без да използвам спотер. Това го видях, че няма да има никакъв проблем. Искам да ви покажа ръба. Хващам от здравата част. Вижте какъв просвет има. Значи просвета е супер минимален. Тук също нещата, ето показвам просвета. Тук долу ще има малко кит, body filler. Това е следващата операция. След като участъкът е почистен и готов за китосване. Говорил съм вече за филъра, за боди филъра. Миксирането трябва да бъде много добре. Двата компонента. Затова втвърдителът е отцветен в друг цвят, нали? Обикновено е червен. Може да се намери и някакъв син също така. Но в повечето случаи твърдителът е червен, точно поради тая причина, за да може да го виждате по-добре.
когато миксирате бодифилъра. Веднага съм си почистил шпатулите, за да може следващия път, като посегна, и тия са чисти. Става по-лесно и по-приятно. Обратно в канала, след 5 минути печене с лампата, това нещо сега с моето блокче ще го зашкуря с малко 120-180. Но какво открих? Е тук, къде е криво. Тук горе къде е криво. И ми развалиха плана. Аз любимото ми е да ги буйсаме така до ръба. Огледалото си остава там горе, не разглобявам нищо. Дръжката излиза от отвънка много лесно. Няма да стане. Всъщност тук нещата са тук капачката на огледалото. Ще трябва да се буйса. Колонката, вратата цялата. Влизам в калника заради цвета и тук опреди леко бронята е ошлайфана. Ето тук долу бронята е ошлайфана и там горе бронята е ошлайфана. Така че този завой е тук отпред. Ще трябва да бъде боядисан. Значи този завой. Минаваме с калника. Тази врата. Капачката на огледалото, колонката влиза в ремонта и тази врата. Тук има една брутална черта от тия, които са, нали? Чакайте малко. Дебела черта. Малко стана по-голям ремонт, отколкото си мислех, че е. Но продължаваме с вратата. За да мога да изгладя чертите от 180-то. Затова пускам едно 240 набързо и след това прекитвам. Защото не обичам да кетосвам върху шкурено на ръка с 180. На 240 може, но на 180 не ми харесва. А пък не ми се шкури повече на ръка сега. Сега това, докато си чакам да ми изсъхне това нещо, няма да го пека този път, защото ще изгубя така, че 10 на минути да разгубя вратата. Тук е стандартно Audi, Volkswagen, Seat, Škoda. Всички са еднакви. Почти 95%. Нали? Всичко е болче, дръжката е за настрани. Всъщност на по-старите аудита не са точно така. Те бяха много гадни на старите А3 90-те години, 2000-та там. Те са някакъв ужас.
Тук са ги приравнили точно към Volkswagen. Кой ти е най-практичен за сваляне на дръжки от кой ти е имал Golf единичка, знае за какво става на въпрос. Или Polo единичка. Тук им сложиха един допълнителен болт против кражба. Пълни глупости. Тук като се разви болчето, се бута навътре, с болчето избутват и цялата планка и тя освобождава патрона. Дръжката се използва съвсем стандартно. Гумичка влиза вътре. Затварям тук да не си играя. Така. Сега да видим тук какво беше. Най-вероятно тази пластмаса най-вероятно трябва да излезе. Значи, тук отдолу има една 30 еврейска звезда. Излагах 25. Сега. Обаче имам съмнение, че трябва да има още един болт някъде. Не може само един болт да има вътре. Това не може да е верно. Да видим. Да, тук е. Тук има едно болче. Не мога махна тая пластмасария. Как му е толкова здраво да е хваната? Просто нямам думи, Откъде тръгва първо? Не мога да взема решение. This is not real. Боже. Честно ли? Честно ли, пичове? Ти тъпотията. Да, сигурно който знае точно как се вади, може би колегите от Ауди, пишете в коментарите отдолу, искам да знам вие как го намирате това нещо или кой те е махал. Това страшната потия. Влиза първо назад и после се штрака, ама тия кракчета тук са брутални. 6 крачета брутални. Тук отдолу има 2 болчета. Това малко ме поизпоти. В интерес на истината. Още 2 болчета, 25 торкс. Нямам думи. Този така специфичен звук. Тук вече трябва да излиза нагоре. И така. That's it. Точно така. Хоп. Жилото първо. После тук е буксата. Това се ми поизпоти, признавам се.
Това тук е кабелът. От тук минава кабела на огледалото, който вътре, после при обратното поставяне, трябва да бъдете внимателни да мине зад стъклото. Значи кабел отпред, минава зад водача на стъклото и така и за такова пред. Да не го пуснете от другата страна, ще пусне стъклото, ще скъса кабела или ще стане някаква бела там друга. Нещо ще се щупи, примерно. Да се знаете. На Audi са така. И на Volkswagen. Ама тия, които особено на Audi специално излизат от самия панел на вратата. Нали? Сега казахме, тази тапичка я махаме от тук. Нали? Отдолу е болчето на огледалото, само едно болче. Номер 10. Това е 12 грам, едно болче. Тоест, развивате и огледалото ще пада. Сега развивам болченцето, което много се надявам да ни изтърва долу. Оп. Един болт. Добре, то огледалото стои леко закачено. Надявам се. Сега, тук става много интересно, кога сте сами. Защото кога сте сами е интересно, понеже тук кабела, добре, ще го оставя закачено и ще сега. То си има едно краченце, където се закача. Сега този кабел трябва да влезе тук вътре. Нали? И да бъде измъкнат. Има само един момент да добием някаква видимост. Това задължително трябва да го махнете. Сега го фащам. Защото тук горе има една щипка на кабела, е фанат с щипка и е закачен за копието. Да не са мандахерца наляво надясно, за да не го хване стъклото. Просто да е прибран по панела и оттам да излиза тук. Да няма никакви опасности за закачане на кабела. Сега ще го върна това обратно на кукичката. Казахме, че има кука, която го държи. Така малко объркано стана. Този болт. Може при това да си махнем говорителя. За да може да откача кабела, който е закачен. Ето е тук. Ще трябва да ползваме и това, защото щипката, разбира се, много здрава.
Така, точно за това ви говоря, къде е тази щипка, която като влезе вътре в огледалото и хоп, така е закачена нагоре и държи кабела, просто тази част тук да не са мандахерца, да не я хване стъклото. И излиза нещо от сорта на като на нагоре сякаш, така като и гледам крачетата. Така че е хубаво те този край да е почнати и нагоре. Вече ще макна и лайсната, и тая лайсна ще макна и другата дръжка. Ремонта става по книга. Това капачи ще им пречи. Това триъгълниче, където всъщност с огледалото излиза, нали? Шегувам се. Това триъгълниче трябва да махна. Тук вътре има една тапичка. Оп. Една тапичка има въгъла. Разбира се, торкс 20. Пичове! Трябва да се свали стъклото, честно ли? Да ви кажа, този трик много помага да не изкривите лайсната, да излезе лесно. Плюс това. Само да ви покажа ситуацията след разглобяването. Само тая дръжка оставаше я махна по-късно. Тя не ми пречи сега. Ето как изглежда ударената врата. Преди течния филър. Шприца. Ето. Мисля, че е добре. Майстори, всичко вече ми е готово. Колонка, врата. Тук малко изтърках тази черта от раната, гадната. Тук е една чертичка съм подготвил. Сега взимам 320 на ексцентрика. Отварям си работните площи. Тук това цялото ще го тръкна на 320 и облепвам да слагам течния филър.
Майстори, всичко ми е готово, облепено, забърсано. Само тук съм си сложил малко акрилен кит, набързо да си го тръкна 2-3 дупчици. Пръскам течен филер и съм готов. Да си наостря ръба. Готов съм за втората си ръка филър и това ще му бъде на това. Този път слагам маската. Майстори, аудиото ми вече е на филър. Където бяха всички повреди. Така, това нещо остава за утре. Да бъде подготвено за боядисване. Двете врати с калника и ъгъла на бронята, колонката, тая капачка. Тук набързо да ви включа в играта. Така, всичко е готово за утрешната игра. Обратно на следващия ден, аудито е готово за шкурене, така че захващам се сериозно за работа. Целта ми е да пръсна аудито до обяд, така че слагам камерата и започвам да снимам. Подготвям всичко, разлепям, подготвям 320 на ръка, 500 с ексцентрика, 1000 навсякъде, зелен скотч брайт и почвам да облепвам. Търся цвета, разбира се, през това време. И започвам да облепвам и боядисвам. Трябва да боядисвам колата до обяд. Това съм си поставил за цел. Да ви покажа вчера, докато си оплътнявах времето, след като поставих течния филър тук, си оплътних времето с Sony Mercedes. Е там, де трябва да му сложа този страшен тунинг. Виждате бронята, бялата, свалих старата. Аз съм сложил тая отвратителна броня, направена от фибростъкло и смола. Не пасва. Малко поотрязах тук-там. Вчера и сега оставам. Като имам време ще продължа да я правя тая. Сега съм тук на аудито 4-та генерация А3. Yes! Старт! Тук много интересно нещо, да покажа как се сваля дръжка на Volkswagen, Audi. Значи предната ви я показах, беше с болчета. Тук ситуацията е малко по-различна. Новите Volkswagen, Audi, Шкоди, Seat, не съм сигурен за Seat, но мисля, че и той май така беше. Много интересно, няма болче, там вътре няма болче. С една пластмасичка смешна. Значи вътре, на място, където трябва всъщност да има болче, надявам се, че го виждате добре. Значи вътре се вижда една кръгла пластмаса и един елипсовиден отвор. Та исках да включа, защото там, където виждате този елипсовиден отвор, по принцип има специален инструмент за свалянето на дръжки на Volkswagen, Audi и така нататък. Всичките от тая група, които са. Може да си го купите, не е много скъп, сигурно струва 2-30 лева. Тук ги намираме за по 10 на паунда, мисля, че има инструмент 12. Не съм си купил още, защото аз съм си направил такъв. Значи и друг път съм казвал, къв майстор си ти, ако не можеш да си направиш един инструмент.
какъв майстор си ти, то беше една друга песен, мисля, че какъв рапър си ти, но какъв майстор си ти, ако не можеш да направиш един инструмент, майстори? Сега ще се опитам да обясня някак си с пръстите си, ако мога, там където се видя елипсовидния отвор, нали? Като вкараме пластмасата, кукичката по този начин, завъртаме я и хващаме единия край на отвора, нали? Като завъртя, вкарам единия край на отвора и дърпам и половината част излиза напред. При което, като излезе напред половината част, освобождава вътре на дръжката, то няма патрон, тук отзади тази черната пластмаса, играе патрон се едно, нали? То задната дръжка няма патрон, което пречи, нали, на дръжката да излезе. Вадим това черното нещо и дръжката се изпълзва на една страна. Искам само набързо странично включване да ви направя. Когато шкурите, много е важно да си пазите ръба, да го наострите хубавичко и да не го пипате. Защото това е много важна част в линията на автомобила. Ръбовите. Ако запазите ръба, всичко ще бъде наред. Ще изглежда много добре колата, а с криви ръбови не изглежда изобщо добре. Както и да е, пазете ръба, докато шкурите, чак накрая може да си го мините съвсем леко на водна шкурка, когато шкурите на водна шкурка. Аз на водна не обичам да шкуря. Ще видим, може да спасе този ръб малко така на водна. Ще са такива остри ръбови на аудито. Ето го ръба. Чудесен. Наострен. Така, продължавам. Сега това е след моята суха шкурка 800, както видяхте, и така изглеждат ръбовите. Значи през цялото време съм се старал да шкуря, без да закачам ръбчетата. Ръбчетата да останат накрая. Сега след като мина с 1000 с ексцентрика, леко ще ги загладя и тях с 1000 шкурка на ръка. Просто леко ще ги затъпя. Продължавам да шкуря. Ще няма време. Автомобила ми е напълно подготвен. Задната врата цялата е на 1000 и Scotch Brite. Само където е ремонт имам тук 500. Тая врата стъркал съм е цялата на 1000, но тя така не ще бъде буйса на цялата. Калника ми е на 1000 изтъркан с Scotch Brite, защото само ще преливам. Колонката е подготвена. До тук ще я прелия. Някъде тук ще я прелея. Калника, казах, само влизам в него за цвят от колонката и от калника. Ще гледам да спасе тук колкото мога, разбира се, от капака за цвета. Тук видях една много голяма шупла от камъче. Ще обера леко с кит и после една точка боя бяла ще изложа, нали, за да спасе цвета на там. Подготвих ъгъла на бронята. Успях да изкарам решетката отпред, черната пластмасичка, тук малката черна пластмасичка от капачката и е тук това нещо, тук къде съм го подправя така, да не ми пречи, така че
целият ми ъгъл остава открит, облепям само около голямата решетка отпред и бойдисвам този ъгъл, приливаме и тук. И общо взето, това е с ремонта и бойдисването. 11 часа, имам време още 2 часа до обяд. Сега само да ви покажа Audi, номера на боята. Audi, Volkswagen, Seat, Шкода. Всички са на едно и също място. Отзад в багажника и изглеждат по един и същи начин. Значи отварям тук бялата табелка. То не е табелка, ми си една хартия лепенка, така че при старите Volkswagen тия неща са много изтъркани. Доста често при аудитата тя лепенка я няма и се търси в сервизната книжка, къде е номера на боята. Ето го тук, отново показвам, мисля, че съм показал в предишни видеа. Ето го, Lack Paint Number LY9C. LY9C. Това е номера на боята. LY9C. Ето тук, срещу Paint Number. Сега ще видя колко варианта има това бялото. Избирам си един, обърквам и почвам да облепвам. Хващате ме точно накрая, преди края на епизода, с последното парче от пъзела. Завърших целият автомобил. Всичко е готово, сгубено, пастирано. Колата е готова да тръгва. Штраквам това. И това всъщност е края на епизода, скъпи майстори. Штракам ето последното парче. В този епизод си говорихме за ръбчета. Как е добре да се подходи към тях.
да ги пазим през цялото време и точно накрая да лекичко, ама много леко да ги затъпим. За да имаме приятни, прави ръбови. И така по този начин, когато ръбовите са ни прави, колата изглежда добре. Говорихме си за ръбчета. Показах ви как се махат тия дръжки. Показах ви как се сваля огледалото. Знаете там щипката отдолу на кабела. Тази дръжка махнах също. Показах ви там пластмасичката, която се дърпа напред и след това се бута обратно и всичко е... и дръжката е на мястото си. Споделете долу в коментарите дали сте получили полезна информация. Ако ви е харесало видеото, също разбира се, коментирайте, абонирайте се за канала Vazda Sprayer и очаквайте следващия епизод. Пускам тая кола надолу и я пускам да си ходи. Чао от мене, ще се видим в следващия епизод.